Цяла зима тук стоя и децата веселя. Сега, деца, имам въпрос към вас. Кой ще ми каже какво е Коледа? Грегори, do you want to say what is Christmas? Вижте, дядо Коледа е тук и иска да знае вие какво ще знаете. Получавам подаръци. Получаваш подаръци? Yes. Какви подаръци сте си пожелали от дядо Коледа? Cupcake. Princesa. What is it? Искам да ви питам, в България има ли някой, на когото искате да изпратите някакво желание за Коледа? Вие на кой писахте картички, като правихме картички? На кого ги изпратихте в България? На Вики. Коя е Вики? Рай. Ти на кого написа картичка? Баба. Как се казва баба? Грегори се оплеска. В България, кой има в България? Баба Маргарита, едно дете, което знае името на баба си. Помогнахте ли да я украсят? Много добре правиш. Защото ние имаме камера, но нямаме касета. И моята оха беше много хубава. Браво! Моята хубава оха пела чисти. Моята уха много красиво. Сигурна съм, че дядо Коледа много ще се зарадва. Слушали ли сте тази година?